считания за аутсайдер в групата състав на Израел с 28-34. Словенците с победа срещу Израел като гости и загуба с 1 гол от германците у дома. Това е балансът на тази вечешните съперници. Рефери на срещата са Вагиф Алиев и Аликпер Агекшиев, съдийска двойка от Азербайджан. Набързо състава на българите: вратари Иван Иванов, който започва като титуляр с номер 12 и с номер 1 Невен Велизаров. Полеви играчи 3 Борислав Кобаков, 4 Александър Димитров, 5 Чавдар Чернев, 8 Борислав Борисов, 9 Петър Чивийски, с номер 10 Веселин Станков, 11 Пенчо Рачев, 13 Димитър Петков, 14 Мирослав Владков, с номер 17 Димитър Иванов, 18 Веселин Чекмаков и с номер 22 Никола Карастоянов. Това са избраниците на старши треньора Христо Йорданов и на неговия помощник Светослав Бошков. А на тези, на които залага Миро Позун на словенските национали в течение на матча, ще отделяме време. Сков Гораст е на вратата на нашите гости. Първо нападение за домакините, които започват с Никола Карастоянов на десния гард. На дясното крило е Борислав Борисов. Чавдар Чернев е на позицията на разпределителя, Веселин Чакмаков на левия гард и на лявото крило Борислав Кобаков. С номер 17 Димитър Иванов е на позицията на пивота. Това е хандбалиста, който действа между защитниците на нашия съперник. Чакмаков има много силен удар, прекрасно изпълнение на изстрел над рамо. Открива резултата в полза на България. Научих, че словенците са се лишили от услугите на 5-6 основни играчи в своя представителен тим. Между другото, старши треньорът Миро Позум не е доволен от играта на звездите и затова е дал шанс на хандбалисти, които по-рядко намират място в селекцията на Словения. Една от безспорните европейски сили. Достатъчно красноречиво доказателство за това е резултата на словенците срещу световният шампион. Юре Натек, играчът с номер 9, отбеляза преди секунди: мисля си, че съдиите Агакшиев и Алиев имаха всички основания да отсъдят и силова атака в нападение на десния гард на словенците, но се подволмиха за миг и после пуснаха този авантаж, който можем да приемем като най-нелогичното решение в случая. Фаулиране Чекмаков и сега Матиаш Млакър ще получи първия жълт картон в срещата. Всъщност Огнян Бачкович е хандбалистът, който извърши това непозволено действие. После добра изява на Гораст, вратаря на словенците, който отрази едно не чак толкова лесно за спасяване положение. Това си бяха чисти крачки и хубаво е, че съдиите реагираха. Чакмаков, Чавдар Чернев хубаво финтира, но нямаше нужда нашият разпределител да се забива толкова близо до Юре Натек. Може би една стрелба малко по-рано изглеждаше много по-логична. Слаб интерес към двубоя, не повече от 200 зрители има по трибуните на Двореца на културата и спорта във Варна. Може би това лошо начало на българските хандбалисти в европейските квалификации за финалите в Австрия през 2010 даде своето отражение. Ако спрем бързата атака на словенците, имаме някакъв шанс. Ако успеем да се противопоставиме и на разширената им контратака и разбира се да ограничим тези грешки до минимум, но в случая нямаше как просто да се спре бързия пробив. Последната надежда, Иван Иванов обаче свърши своята работа. Той и Невен Велизаров, другия вратар, са единствените хандбалисти, които дадоха максимум на своите възможности. Имах
шанса да гледам и срещата във Вислар срещу германците и двубоя в Благоевград срещу Става на Израел. Това са единствените хандбалисти, които бяха на 100% готови за тежките изпитания. Прекрасно изпълнение. Гол на Димитър Иванов. Димитър Пламенов, както е познат в нашите хандбални среди. 2-1 за България и възможност да увеличим аванса си. След като Борислав Кобаков реализира с хубаво залъгващо движение първия бърз пробив за домакините. Хубаво начало на матча. Ето това липсваше настроение в играта на нашите до тук през тази есен. А словенците ми изглеждат изключително отпуснати. Разбира се, това са хандбалисти с страхотни индивидуални качества, а и като отбор са изключително силни. Не само Юре Натек, който бележи втория си гол, но пък нашите национали, които в момента представляват гръбнака на първият ни тим, имат проблясъци и макар и не чак толкова често, все пак са поднасяли някакви изненади, макар че балансът е наистина изключително негативен. По-нататък в своя коментар ще ви кажа какво говорят сухите цифри, които обаче може да се направят някои по-категорични изводи. Смениха Чавдар Чернев и Чакмаков местата си и ето това движение даде шанс на Чавдар Чернев да стреля с отскок на височина. Не беше готов Сков Гораст, вратаря на словенците, които пускат в игра Давид Спилер на позицията на разпределителя. На дясното крило за гостите е Гайч, на левия гард е Бачкович, на лявото крило е Кораджа, а на позицията на пивота е хандбалиста с номер 8 Млакър. Сега предупреждение за Мирослав Владков, който влиза в защита като среден блокировач. Хубав диагонален удар на Давид Спилер. Номер 13 Давид Спилер е точен за отбора на Словения. Заложи на изненадата Давид Спилер. Не бе подготвен Иван Иванов, нашият вратар, за такъв завършек на атаката. Чернев не се получи набирането, тъй като Никола Карастоянов беше фаулиран твърде на време. Нашият левичар беше събрал скорост, но топката твърде бавно стигна до него. Радвам се от настроението, с което нашият разпределител Чавдар Чернев започва срещата. А и тежката ни артилерия Веселин Чакмаков се отпушва, втори негов гол в матча. Ако Чакмаков има ден, ще бъде много трудно на словенците, които сега бяха блокирани. Празник не стреля силно, не затрудни неговия удар нашият вратар, макар че защитата ни се пропуква в отделни моменти. Това е големият проблем за нашия треньорски щаб, именно играта в защита. В атака така или иначе ситуации за стрелба се създават с повече или с по-малко усилия. Но играта в защита до тук бе големият проблем в матча. 5-3 за България. Спокойно начало на нашите, които сега имат шанс отново да се организират, след като пропиляха добрата възможност за комбинация от позицията на левия гард. Нов удар на Чакмаков, трети негов гол. Понякога при атака на противниковата врата от дистанция не е нужна максимална сила. По-важното е да бъде преодолян блока на съперника, тъй като ми прави впечатление, че при атаките от позицията на двата ни гарда словенците блокират без крачка две напред и търсят синхрон с своя вратар. Хълбочен удар на Юре Натек, най-активния сред гостите, но
топката се е ударила и от ръката или на Владков,